Коя? Поразлично на Като за финал на разговор ми, за хората, които искат да се занимават с сноуборд, но се притесняват от това, че наистина е една сериозна инвестиция. Какво ще ги успокоиш и как ще ги надъхнеш да го направят въпреки всичко? Мисля, че си струва преди всичко един ден в планината. Определено е по-добре да спестиш малко пари за един кратък трип и фирм, отколкото да си купиш нови дънки. Или пет вопки за някой бар. Или да си бъдем за алкохол за един кратък. Те не ми сравнима, преди че си струва да. Ще спитат нещо ново, може и после само да промени живота ми. Защото времето прекарна в планината може да се промени. Ако не можеш да караш, защото използваш изключен хората преди това, как се карали си, и след това преминаваш към сноуборд. Ако не можеш да караш и си, ако никога не си се качвал на ски, но пък желанието ти е насочено веднага да скочиш към сноуборд. През принцип не е никакъв проблем, че да се обърнеш към човек, който е най-важен, който е много важен, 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 който е много